Това е твоята къща. Така, няма. Това е моята. Това е. Това е твоята, ле. Да. Айде, бе. Ево на Бео. Да, на Беро, ле. Ами на Гени. Та. На Бери отдаден май на Беро. Добре. Това ми е гаража. Много коли имаш, бе. Еми, ставил ме. Да, Мога да ме остави. да. Гледай какъв гараж е. Абе. Имам си няколко коли, каза развлечение.